Здравейте! Аз съм Бояна, а това е първата тренировка от моят мини-маратон да стигнем Корема за една седмица. Всеки ден в течение на 7 дни ще качвам малки 10-минутни тренировки на своя YouTube канал. Затова се подпишете, за да не изтървете нищо. И тренировките ще са 30 секунди работа, 10 секунди почивка. Сега започваме. Първото упражнение ще е планк. Секунди почивка и продължаваме с следващото положение. От позиция за висок планк ще правим планински катерач. Следващото упражнение ще са обратни коремни преси. Лягаме по гръб. И започваме да се свити крака, повдигаме леко таза. В тази позиция ще правим следващото упражнение. Изпълнява се ето така. Започваме. Следващото упражнение ще е къси коремни преси. Почиваме си малко. И започваме. Гледайте кръста да ви е залепнал за килимчето. Ще изпълняваме от такава позиция. Ще правим ножици. Следващото упражнение ще е вдигане на краката от легнало положение. И това оставяме така. Започваме.
Сега отново заставаме в позиция за нисък планк и ще правим ноза там е така и ще правим това. Сега лягаме отново по гръб. Това упражнение се изпълнява бавно. Стегайте корема и ще усетите напрежението. Упражнение заставаме на колени и ще правим махал. Ето така. Стягайте корема. Отново лягаме по гръб. Слагаме ръцете на земята. Вдигаме краката в това положение и ще спускаме всеки крак един по един. Стегнете корема да почувствате добре напрежението. Кръста да е залепнал за килимчето. Сега ще правим коремния присед в седно положение. Опора на ръце. И започваме. Сега ще направим страничен планк, но опъваме единия крак и ръката и ги съединяваме така. Връщаме се и продължаваме с следващата страна. Сега последното упражнение ще е висок планк за държане 30 секунди.
Благодаря ви, че бяхте с мен. Сега ме последвайте, за да не изтървете утрешното видео. Чао и целувки!